Дикпика е съвременният романтичен жест. Това са възрастните хора, които не могат да погледнат в очите. Примерно имало едно време един мъж, който си стоял и от скука по едно време погледнал между краката си и е казал: чакай да го снимам. В България нямаме, може да нямаме добра съдебна система, обаче ние се съдим помежду си много добре. Между другото е много възможно да съм малумен.